Българска телевизия и сутрешния блок Първа смяна. Сигурно си спомняте, вчера ви разказахме за пловдивски ученици, които подеха една екоинициатива да заменят нейлоновите турбички с такива от екоматерии. Днес по своеобразен начин ще продължим екотемата, защото преди дни в Пловдив се проведе екологичен семинар на тема "Бъди веган, живей зелено, спаси планетата". На него бяха припомнени основните въпроси, с които ще трябва да се справим, за да избегнем глобалното затопляне. Предлагам ви да видите част от провелия се семинар, а след малко ще ви представя моя гост. Малко популярни факти са, че над 70% от амазонските гори са изсичани за производството на месо. Или че добитъкът е една от основните причини за парниковия ефект, повече от всички транспортни средства взети заедно. А проучванията на професора по география доктор Джайден Ешел от Чикагския университет показват, че ако американците възприемат вегетарианството за една година, това ще понижи емисиите на газ с 1,5 тона. Освен да станем вегетарианци, за да спасим планетата, ние трябва да караме хибридни коли, да съдим повече дървета, да ползваме устойчива енергия и да се молим. Това е посланието на върховния учител Чинг Хай, световно признат хуманитарист. Съвсем в духа на нашумелите от големия екран апокалиптични предупреждения бяха и посланията на екологичната среща. Срокът отново е 2012 година. До тогава почти всичкият лед в Арктическия океан може да се разтопи. Така смята ученият от НАСА Джейс Уоли. На семинара бе прожектиран филм, който удостоверява нагледно сигналите, които ни отправя природата, и напомня, че спешно трябва да сменим начина си на живот, за да я има Земята и след нас.